Благодаря. Това казах и на момичетата, че макар да не отворихме добре матча, втората, третата и четвъртата част играхме това, което можем, бяхме максимално концентрирани, мотивирани и мисля, че заслужено спечелихме дори с такава разлика. Как се стига до този успех и губи с 6 точки след първите 10 минути, трупаш преднина до 28 и печелиш? Ами, как? Когато всяка една, която влезе на игрището, даде 100% от себе си. Бъде максимално концентрирана, без да правим някакви импровизации в двете фази на играта. Просто това, което сме говорили на матча, всяка една, в която влезе на игрището, да го покаже. Даниел Воланд бързо натрупа 3 фаула, оставя на скамейката, но влезе когато трябва. Ние дори когато влезе, вече бяхме отворили по-комфортна преднина, но вижте, Монтана не е само Даниела Воланд или Радостина Христова или която и да било. Ние можем да постигнем нещо този сезон, само когато всяка една от момичетата, която влезе на игрището, покаже това, което може. С единици, това е отборен спорт и с единици не можем да спечелим нищо.